Работя. Заповядай, тук може да седнеш, заповядай. Само сложа на бръшка. Сами ще ти призная нещо. Добре, готови ли? Въздухът наоколо. Може да се представиш. Здравейте, казвам се Ива Генова и съм на 17 години от град Варна. Уча в първа езикова гимназия и моята авторска песен се казва "Картината". Запалих се по музиката още в детската градина и този интерес стана по-голям, когато вече започнах индивидуално да се занимавам и да пея индивидуално. Виждам този конкурс като възможност не само да представя себе си и авторската си песен, а да намеря публика, която да се препознае в тази песен. Не бих казала, че има конкретен момент или някаква случка, действие, което стои зад песента. По-скоро тази свързаност в човешките взаимоотношения, защото любовта и ревността можем да ги срещнем и да ги видим не само в романтичните взаимоотношения, а могат да бъдат срещнати в училищна среда, в приятелства и така нататък. Посланието, което бих искала да предам чрез песента ми, е как може без сигурност и доверие да се стигне от едната крайност към другата крайност, от светлата страна, любовта, към тъмната крайност, ревността. Мечтая си да създам албум с авторски песни и хората, когато слушат моите песни, да се чувстват разбрани и да се препознаят в текста и в музиката. Дали това е болест? Дали е ревността?